Капи този звук. Чудесно, изчезна. Добре. Така, здравейте. Добре дошли. Ще си говорим за лъжата и честността тази вечер. Представете си един свят, в който лъжата не съществува. Филмът "Измисленето на лъжата" или "Изобретението на лъжата" ни разкрива точно един такъв свят, в който хората казват истината, независимо каква е тя, независимо в какво положение ги поставя тях, независимо какво им коства. И има един интересен момент още в самото начало на филма. Много бързо цялата обстановка ни е представена, в която се случва всичко. Докато авторите на филма ни представят този свят без лъжа, той изглежда някакси скучен, тягостен. Главният герой Марк е уволнен от работа, няма успех с жената, която харесва, не може да си плати наема на жилището, но не само всички тези неприятности, които му се струпват, рисуват някаква мрачна картина, ами като цяло, като че ли този свят без лъжа е един такъв еднообразен, отекчителен. Изведнъж, когато той открива лъжата, съвсем случайно, когато трябва да си плати наема и отива да види колко има в сметката, банковата сметка, вижда, че има $300, а му трябва всъщност $800, за да си плати наема. Той казва, жената, която е там в банката, казва: "Системата нещо се развали, колко имате, кажете и аз ще ви ги дам." И той в един момент получава някакво подозрение, че може да излъже. И казва 800. В този момент системата се оправя и тя казва: "Тук пише, че са 300, но щом казвате, че са 800, ще ви дам 800. В един свят, в който лъжата не съществува, всички си вярват това, което кажеш, и той в един момент разбира, че има в ръцете си едно много мощно оръжие. И наистина атмосферата, тона на филма се променя, като че ли става много по-свеж, много по-радостна цялата обстановка, цялата атмосфера. И той наистина получава едно много мощно средство, чрез което по-нататък получава всичко, което иска. Пари, влияние, измисля религията. Едно много мощно оръжие, чрез което постига много влияние. Говори за човекът горе, който решава какво ще се случи с всеки един тук на тази земя. Но има един момент, в който се оказва, че лъжата не му помага. И това е любовта с тази жена, която той обича. Колкото и да е силно и мощно средство, той не може да спечели сърцето й. И тогава той решава да каже истината и нещата се променят и тя го харесва. И аз мисля, че тук е слабият момент във филма, защото жените обичат да ги лъжат, да бъдат лъгани, а не да им се казва истината. Но това е една друга тема, няма да говорим сега за нея. Шегувам се, разбира се. Но посланието на филма е: лъжата е всемогъща, но дори в един свят, в който всички вярват на лъжата и ти можеш да използваш по абсолютен начин, пак тя не ти върши работа в всяка една сфера, в която мислиш, че можеш да използваш. Всъщност филма е една ирония, разбира се. Една ирония на една от най-големите лъжи, в която понякога вярваме. И това е лъжата, че чрез лъжата живота е по-добър. Живота може да стане по-добър. Нашия живот, света около нас може да стане едно по-добро място и животът ни може да бъде по-успешен и по-щастлив. Представете си един такъв свят, в който не се лъже. На нас днес ни е трудно да си го представим, защото света, в който живеем, е точно обратния. Точно обратното е. Постоянно се лъже. Още от малки ние израстваме с лъжи. Малки и големи лъжи, казани в семейството, от приятелите, в обществото. Като погледнем съвременното общество, то се е наситило до такава степен с лъжа и то съвсем съзнателно се залива с лъжи, за да може хората да станат толерантни към лъжата, че ние днес не знаем кое е лъжа и кое е истина. Медиите постоянно бълват лъжи, има някои медии, не казвам, че всички, но има някои медии, които се занимават само с това. И колкото и да е трудно да осъдиш медия за това, че е излъгала нещо, у нас има. И то, разбира се, у нас е още по-трудно да осъдиш медия, особено ако тя има някакви връзки в съдебната система. Но това означава, че лъжите са просто безскрупулни. И наистина, колкото повече се лъжи обществото, толкова то става по-безчувствено и ние вече не знаем кое е лъжа, кое е истина. От това, което се казва. Политиците лъжат,
ние лъжим нашите приятели, нашите съпруги, съпрузи, деца или пък родители. Производителите лъжат. Майонеза без яйца. Сирене или млечни продукти без мляко. Плодови сокове без плодов сок. Изобщо без плодове. Религиите лъжат. Не казвам, че религията е лъжа. Аз съм пастор. Ще говорим след малко какво е лъжата. Но онези хора, които са убедени в някаква абсолютна истина, понякога и те лъжат. И това са най-лошите лъжи. Тогава, когато църкви, религиозни личности лъжат, защото в обществото не остава нищо стабилно, на което можеш да се довериш. Лъжата не е нещо безобидно и в съда, когато някой свидетелство се заклева и казва, ще казвам истината, цялата истина и само истината. И ако в съда е важна, аз съм сигурен, че и в живота ни е важна. И ако се научим по-малко да лъжим и повече да казваме истината, да бъдем честни, съм сигурен, че живота ни ще бъде по-добър. През следващите минути искам да си поговорим точно за лъжата и за истината. В Библията Бог е наречен истинен Бог. Исус казва, аз съм пътят и истината и живота. Сатана пък е наречен лъжец и баща на лъжата. И това са два противоположни свята. Не е необходимо обаче да си вярваш, за да вярваш, че истината е нещо по-добро. Напротив, много съвременни атеисти, хуманисти са силни застъпници на говоренето на истината и на изобличаването на лъжата. Защото на практика животът е показал, че ако живееш автентично, застъпваш истината, ти можеш да си спестиш много повече, много неприятности и да живееш по-добре. 3 въпроса. Много е огромна темата, разбира се. Философия, религия, психология, бизнес се интересува, науката, изследват мозъка, нали, по време на лъжа и по време на говорене на истина. Криминологията, политологията. Няма да се впускаме в много информация по темата. Искам да засегнем 3 въпроса. Първо, какво е лъжата? Да се опитаме да дефинираме лъжата, защото много често ние минаваме в сферата на относителността и казваме какво е истина, какво е лъжа. Никой не знае точно, така че дали си казал истината или си излъгал, не е много сигурно. Така че какво е лъжата? Второ, защо е по-добре да казваме истината? Само няколко от десетките основания ще споменем. И какво означава да казваме истината? Защо е по-добре да казваме истината и какво означава да казваме истината? И така, първият въпрос. Какво е лъжата? Има ли разлика между неистина и лъжа? Неистина и лъжа. Ако аз кажа неистина, означава ли, че лъжа? Да, при едно условие обаче. Ако знам, че казвам неистина. Има разлика между неистината и лъжата в определен смисъл. И то е този, ако аз казвам нещо, което вярвам, че е истина, аз не лъжа. Аз може да изричам неистина, но всъщност аз съм убеден, че това е истина. Има случаи, да кажем, ако дойда при вас и ви кажа, че съм Наполеон и го вярвам, имам психически проблеми, аз не лъжа. Аз просто имам някакво раздвоение на личността или някакви сериозни психически проблеми, които ме карат да вярвам, че аз наистина съм Наполеон. Или ако имам ограничена информация за нещо и представям нещата така, както аз смятам, че са, а всъщност не са, това е неистина, но аз не лъжа. Аз знам толкова и толкова казвам. Лъжата винаги е преднамерена. Тоест, този, който лъже, знае, че лъже и той има избор да излъже или да не излъже. Иначе не е лъжа. Първо, при лъжата, жертвата, мишената или другият, който получава лъжата, не иска и не очаква да бъде подведен. И това е много важно. Има случаи, в които другия очаква да бъде подведен, поднасят му се лъжи и това не е лъжа. Например, отиваме на кино или на театър и там хората се представят за едни, нали, актьорите, те играят роли, те представят измислени истории, на нас ни харесва, ние отиваме за да ни излъжат, нали? Но това не е лъжа. Това е фикция, това е измислица. Това е изкуство.
разказ, измислен, ние знаем, че е измислен, споровете, фактите и така нататък. На някои филми пише, разбира се, че задължително, нали, пише, че не отговарят на действителността, фактите и личностите, защото са засегнати определени интереси, може би. Но това е важно да се разграничи, че другият не иска да бъде лъган и няма знаци, че го лъжем. Тогава е лъжа. Например, събрали сме се с приятели и някой разказва лъжи. Забавни лъжи и ние се смеем. Ние всички знаем, че той лъже и се забавляваме на неговите лъжи. Той не казва излъгах ви, той казва истина беше бе. И ние знаем, че не е истина и не е смешно. Това не е лъжа. Нали? Не можеш да кажеш, че това е лъжа. Имаме един такъв приятел, който и тая вечер ще се видим с него по-късно, който е пълен с такива истории. И никога не казва, сега ще ви разкажа една лъжа. Не, винаги казва, чуйте сега една история, която ми се случи и разказва някаква супер забавна история, която е измислена. Понякога жените искат да бъдат излъгани. Когато една жена пита как съм, дебела ли съм, всъщност тя не задава въпроса дебела ли съм. Тя задава въпроса много често. Този въпрос е с подтекст. Тя задава въпроса харесваш ли ме? Добре ли изглеждам? Привлекателна ли съм за теб? И ако мъжът не разчете този подтекст, може да си има страшно много неприятности. И цял живот ще ги помни. Спомням си преди 20 и няколко години, моята съпруга, тогава бяхме гаджета, Теди, ми каза, ох, много съм дебела. Беше с един панталон, спомням се точно мястото в Велико Търново, където бяхме. И аз казах, страхотно си бе, много си добре. Не, много съм дебела. Казвам, бе, добре изглеждаш. Тя каза, не, аз се чувствам страшно дебела. И аз казах, за да я успокоя, може би трябва съвсем лекичко да отслабнеш. И това беше груба грешка. Защото когато другият очаква да го излъжеш, нали, аз давам такива примери, това не е лъжа. Тук не става въпрос за лъжа, аз искам да получа от тебе някакво внимание и така нататък. Значи първо, лъжа е тогава, когато жертвата или другият не иска и не очаква да бъде подведен с информацията, която му даваме. Второ, лъжата най-често се извършва по два начина. Две форми има. Искам да упростим нещата. Разбира се, много са формите и възможности за лъгане, но най-често има два начина. Единият е чрез прикриване, потулване на информацията, другият е чрез измислене, преиначаване, изопачаване на информацията. Това са двата основни начина, чрез които лъжем. Прикриваме информация и изопачаваме. При прикриването на информацията лъжата задържа информация, която е необходима, важна за другия. При изкривяването на информацията той си измисля неща, които не съществуват. И понякога тези двете са тясно свързани. Често се използват в комбинация прикриване и измислене на нова информация. Но много често може да се ограничи само до едното или другото. Не всеки смята, че прикриването на информацията е лъжа. Но, помислете си, ако лекарят прикрие важна информация за пациента, на пациента му остават няколко месеца живот, и лекарят прикрие тази информация, това лъжа ли е или не? Ако тези няколко месеца са много важни за пациента, време в което той може да преосмисли живота си и да вземе някакви важни решения и така нататък. Или ако един съпруг прикрие, че е прекарал деня с друга жена и нощта с друга жена, това е прикриване на информация, нали? Лъжа ли е? Лъжа е. И тук могат да бъдат изборени много други такива лъжи, когато един производител прикрие информация за дадено лекарство, за ефектите на дадено лекарство. Това отново е лъжа. Но много често хората предпочитат примълчаването, потулването на информацията вместо изкривяването, защото се смята, че някой смята, че е по-малко укоримо, по-малко зло е да прикриеш информацията. А пък е и по-лесно. По-малко укоримо се смята, че е, защото може би от чисто психологическа гледна точка то не е, може понякога щетите да бъдат същите, дори и по-големи,
но тъй като е свързано с по-малко усилия, които ние правим, усилия, които влагаме, и затова хората си мислят, че е по-безобидно. Например, ако видят тук един портфел, от който стърчат банкноти и отида и си измъкна 100 лева, това е активно действие от моя страна, нали? Но ако са ми върнали 100 лева повече и аз не направя нищо, за да ги върна, това е пасивно действие, нали? И това е всъщност прикриването. В етиката, в морала има два вида нарушения на етичните правила. Единият е активен, другият е пасивен. Активният е когато направиш нещо лошо. Пасивният е тогава, когато не направиш нещо добро. Пропуснеш да направиш нещо добро. И в случая прикриването на информацията е нещо пасивно. Ти не правиш нищо и въпреки това може да си излъгал. Другото е свързано с много повече усилия. Линкълн е казал, че няма добра памет, за да бъде лъжец. За да излъжеш нещо, за да измислиш история, ти трябва да имаш добра памет. Малко ще споменем, че се изисква и много психическа енергия. Така, по отношение на потулването на информацията, много по-лесно може да бъде прикрито и по-късно обяснено, когато бъдеш хванат в това, че си прикрил информация. Може да кажеш, забравих да кажа, и по-лесно може да се измъкнеш от една такава лъжа. Докато ако трябва да измислиш нови факти, нови случки и след това се окаже, че нещата не са така, ти трябва да измисляш нови лъжи и нови лъжи и нови лъжи и така нататък. По отношение на премълчаването отново, мога да излъжа за работата, образованието си, но мога и да премълча, ако другите са останали с погрешно впечатление за моето образование или моята работа, нали? Но и двете са лъжа. Случвало се хора да са оставали с впечатлението, че по професия съм друг. И питали са ме някои, завършил ли съм това или онова. На мен ми е приятно да си мисля, че съм психолог или че съм някакъв друг. Истината е, че аз имам бакалавър по теология в ВЕБИ, Висш Евангелски богословски институт. Нямам никакво друго формално образование. През живота си съм се самообразовал и продължавам да го правя. И това е моето формално образование. Когато хората кажат, той е психолог или някакъв друг, аз мога да си замълча, но това е все едно, че да не върна 100 лева, които са ми дали по погрешка и да оставя хората да имат погрешно впечатление за мен. Така че това са, да ги обобщим, какво представлява лъжата. Лъжата най-често се проявява в две форми. Много упростено казано, разбира се. Прикриване на информация, потулване и изкривяване, преиначаване на информацията. Лъжа има тогава, когато другия не знае, не е дал съгласието си да скрием нещо или да изопачим истината, и това става по такъв начин, че ние го нараняваме и го ощетяваме. Можем после да дискутираме, разбира се, всеки един от тези въпроси. Продължавам нататък. Ако някой иска, може да се намеси, да каже, да пита. Има възможност за това, но ако не, продължаваме нататък. Защо е по-добре да казваме истината? Защо прибягваме до лъжа? Всъщност, защо прибягваме обикновено до лъжа? Основно има две причини. С лъжата ние може да прикрием нещо нередно, което сме свършили, и с лъжата можем по-лесно да постигнем неща в живота. Това са така най-често двете основни причини. По-лесно можем да постигнем успех и по-лесно можем да скрием неща, които не искаме другите да знаят. Или с лъжата ни е по-лесно да се измъкнем от различни ситуации. Да, това е лъжата на лъжата. Лъжата ни лъже по такъв начин, че по-лесно е да успееш чрез нея и да се измъкнеш чрез нея. Брат Блантън, той е психотерапевт и основател на движението Радикална честност, Radical Honesty. Има няколко книги на английски, на български не съм виждал. Той казва така: ако кажеш, перифразирал съм, ако кажеш истината, си навличаш неприятности. Ако излъжеш, отново си навличаш неприятности. Трябва да избереш кои неприятности са по-добри. Винаги е за предпочитане да имаш неприятности, когато казваш истината. Той така казва.
За предпочитане са онези неприятности, които са резултат от казване на истината. Казах, че има десетки причини, поради които е по-добре да казваме истината. Ето 3 от тях. Първата, лъжата. Лъжата е път към по-голям провал. Ние си мислим, че лъжата може да бъде път към лесен успех, но всъщност лъжата много често е път към един много по-сериозен и тежък провал. Защо? Разбира се, не всички лъжи биват хванати, не всички лъжи биват разкрити. Има хора, които лъжат и успяват. И може би някои от тези лъжи няма да бъдат разкрити никога. Но в повечето случаи лъжата, естеството на лъжата е такова, че тя се саморазкрива. Когато живееш с много хора, когато, особено ако си публична личност, трудно можеш да прикриваш много и големи лъжи за себе си. Има някои лъжи, които използваме, за да успеем. Лъжа за образованието, лъжа за да израснем в службата си, лъжа за да спечелим пари, лъжа за да придобием популярност. И когато тези лъжи бъдат открити, тогава успехът се превръща в тотален провал. Разбира се, в една страна, в която, като България, в която корупцията е ужасна, лъжата е навсякъде, хора, които с лъжа са стигнали някъде, могат да стигнат отново с тази лъжа и някъде другаде. Но спомняте си, имаше такива случаи, така наречените калинки, нали, които са стигнали до някакви министерства с измислени дипломи, нямат такива дипломи, просто имат познати, фалшифицирали са по техен съвет и са стигнали някъде. Да, обаче някой е забелязал тяхната абсолютна некадърност, то не е, че ако имаш диплома означава, че си напълно кадърен, но все пак и е започнал някакво разследване и се е оказало, че са напълно измислени специалисти. И от тук нататък, ако си в една нормална държава, край ти се сгромолясваш с гръм и трясък. Лъжата е много неустойчива, особено в едно време, в което имаме достъп до всякаква информация. Много лесно можеш да провериш информацията за всеки. В щатите американските кандидат-президенти ги подлагат на жестоко проучване. Жестоко проучване. Живота им, биографията им. И ако някъде си излъгал, противниковата страна наблюдава всичко, ако някъде си излъгал нещо в биографията си, просто ще те разнищят. Имаше такива случаи в кандидат-президентската кампания сега. Около Хилари Клинтън отново във връзка с имейлите, там има разни истории. Просто кажеш ли една лъжа, може да бъде поддържана от мощни информационни машини, от хора, които са за тебе, но много трудно е да се поддържа напълно и то в очите на всички хора. Така че по-добре да загубиш пари, по-добре да загубиш време, по-добре да загубиш позиция, казвайки истината, отколкото да спечелиш и след това да се провалиш. Защото успехът, който си постигнал с лъжа, той също е неустойчив. Ако ти си постигнал нещо с лъжа, си го направил, защото нямаш качествата и способности да го постигнеш без лъжа, нали? А това означава, че можеш да бъдеш на тази позиция или да изпълняваш определени функции без да имаш тези качества, само ако по някакъв начин някой те поддържа наоколо. Тогава, когато обаче си постигнал честно, с способности, с честни усилия, труд и да ти отнемат позицията, ти имаш капитала, който си натрупал. Миналата година Volkswagen изгубиха 25 милиарда. Не знам дали забелязахте този случай. Защо? Защото излъгаха за изгорелите газове, там някакви изчисления на компютъра в колата, който прави колите годни за американския пазар. Нали? Изискванията там са определени, само че те излъгали. И изведнъж 25 милиарда, около 25 милиарда загуби. Те бяха, доколкото си спомня, на първо място по продажби. И след това паднаха и Toyota, които се славят с... Не, че съм пристрастен, аз имам една стара Toyota, но те се славят с много голяма дисциплина, честност, откритост, веднага изтеглят, ако има някакъв малък дефект, цяла серия. Отново се върнаха на първото място. Ето това е успех чрез лъжа и когато се открие тая лъжа, тотален срив и успех, който с много упоритост, честност си постигнал. След това,
Лъжата ограбва вътрешния мир на човека. Бях пуснал в събитието следния цитат от Ницше: човешко твърди човешко. Аз го използвам по точно обратния начин, може би, по който той го използва, но е вярно това, което казва. Защо във всекидневния живот хората казват най-често истината? Едва ли защото някой Бог е забранил лъжата, казва Ницше, а защото е по-удобно. Лъжата изисква изобретателност, преструвка, памет. Затова Суифт казва: който разказва лъжа, рядко забелязва какво тежко бреме поема. За да вдъхне достоверност на една лъжа, той трябва да измисли 20 други. Разбира се, Ницше казва, ако искаш да бъдеш добър лъжец, трябва да бъдеш много креативен. Трябва да измислиш още страшно много лъжи. И то е така. Първо, лъжата наистина създава страшен вътрешен дискомфорт. Самото измислене на лъжата изисква много напрежение. И след това ти трябва да продължиш да я поддържаш. Четох в една статия от един психолог 10 идеи, 10 съвета как да бъдеш ефективен лъжец. Аз ги съкратих и извадих няколко идеи от тях. Ако искаш да си успешен лъжец, трябва много добре да познаваш човека или хората, които ще лъжеш, за да знаеш как да ти повярват и да не те хванат, че ги лъжеш. Нали? Трябва да си добър емпат, да знаеш, да познаваш света на хората, да знаеш какво те искат. Обикновено човек чрез лъжите си отговаря на желанията, купнежите на другите. Така че това е първото нещо. Второ, трябва да си изградил много стабилен фундамент на лъжата, така че лъжата да стои много здраво, стабилно, добре. Да няма другите достъп до информация, която ще ти компрометира като лъжец. След това трябва да си много последователен във фактите, които излагаш и да си направил много сериозно проучване. Ако ще лъжеш за минало, за образование, за професионален опит, седни и си направи едно много здраво проучване. Води си бележки, казват хората. Защото ако започне да се пропуква историята, тогава става много сложно. И наблюдавай сигналите на тялото си. Лъжата не може лесно да бъде прикрита. Трудно се прикрива. Книгите на Пол Екман, който е бил в ЦРУ, специалист, който изучава поведението на човека, човешките реакции и точно улавянето на лъжата, стават основа за този сериал Lie to Me, Излъжи ме. Не знам дали сте гледали, има 3 сезона. Страхотен, препоръчвам ви го. Всъщност сериал е един учебник точно на лъжата. Как хората се издават, когато лъжат. Какви са реакциите, какви са микроизраженията на лицето, на тялото. Когато човек казва нещо, а всъщност казва нещо друго, лъже. Това може да се установи до някъде и с детектор на лъжата, кръвното налягане, пулса, температурата се променя на тялото, гласът също се променя, когато човек лъже. Защо? Защото всичко това изисква много вътрешно напрежение. И колкото по-силни са емоциите, които ти прикриваш, толкова повече енергия е необходима и толкова повече емоции трябва да вложиш, за да прикриеш лъжата. Това създава едно изключително вътрешно напрежение, смут, ограбване на вътрешния мир. И ако човек напълно не е смачкал съвестта си, той ще живее в един непрекъснат стрес. Хората, които живеят в лъжа постоянно, понякога са много раздразнителни, изгубват търпение, често се гневят и така нататък. Спомням си, аз си спомням почти всички лъжи, които съм изричал. Не казвам, че са толкова малко, че мога да си ги спомня, но имам предвид такива, които по-ясно мога да се каже, че ето това е една лъжа, която си можел да избегнеш. Спомням си една такава преди повече от 20 години. Имахме един приятел с Теди, възрастен човек, доста възрастен беше, болен беше, ние ходихме, посещавахме го, изключително така интелигентен мъж, завършил диригентство преди много години, още преди Хитлер. И когато идва Хитлер, той остава в Германия, войната почва, намира начин да бива тръгнал за Америка, намира начин да се върне в България и остава в България, живота му протича тук. И той имаше много ценни книги.
не искаше някои от тези книги да попаднат у роднините му. И затова беше дал някой на нас с Теди. Просто не беше в добри отношения с някои от тях и искаше да ги даде на мен. И не бяха много книги, бяха 2-3 книги, които ми беше дал. Когато той почина, неговия брат питал един наш общ познат дали е давал книги на различни места и да ми каже, ако при мен има някакви книги, да ги върна. И той ми каза и аз примълчах. Защото си казвах, той Пол искаше да останат при мен тези книги, но това си беше лъжа, защото аз можех да си видя и да говоря с брат му и да му кажа така и така, той ми ги беше дал, искаше да останат при мен, не знам ти какво мислиш, мога да ти ги върна. И тази лъжа стои просто в съзнанието ми толкова години и не направих нищо, за да променя. Вече изгубих контакт с тези хора. Лъжата не ни оставя спокойни. Това е второто нещо, ограбва вътрешния мир. И разбира се, третото, лъжата руши доверието и отношенията. Не могат да бъдат изграждани истински пълноценни отношения тогава, когато има лъжа между двама души или между човека и обществото. Ние си опитваме да избегнем проблеми в отношенията чрез лъжа. И понякога си казваме, по-добре тя да не знае или той да не знае, защото ще бъде много сложно. И за да ни разбере, освен че прикриваме, може да се наложи и да лъжем. И какво се случва, когато разбере той или тя? Че вече сте се натрупали много лъжи. Ами тогава е много по-трудно да възстановиш доверието, защото когато си излъгал 10 пъти един човек и той разбере за това, много трудно ще ти повярва на това, което му кажеш след това. Единственият начин да се изградят здрави взаимоотношения между двама души е когато бъдат напълно честни един към друг, каквото и да им коства. Знам, че е трудно и знам, че в никоя връзка няма 100% откритост и честност, сигурно. Всеки крие нещо в себе си, но усилията трябва да бъдат в тази посока. Колкото по-честни сме един с друг, колкото по-открити сме един с друг, може би ще имаме неприятности, но това пък ще покаже дали можем да живеем с този човек или не е възможно. Доверието е най-ценното. И ако доверието се изгуби, и това е не само в взаимоотношенията, това е в бизнеса, в професионалните взаимоотношения, ако се загуби доверието там, много трудно може да работиш с такива хора. И третият въпрос. Какво означава да казваме истината? Първо казахме какво е лъжата, второ защо е по-добре да казваме истината и трето какво означава да казваме истината. Аз ви споменах за това движение радикална честност, Radical Honesty, неговия основател Бред Блантън, американски терапевт, пише книги и той всъщност прави терапия чрез истина. Той смята, че най-добрата терапия е да казваш истината. Винаги. По всяко време и всякаква истина. Радикалната честност се отнася до всичко, което ти минава през ума. Да кажеш, да го казваш, че е истина. Например, Димо ме кани да отидем да пием кафе и аз му казвам, Димо, нямам време, просто тази седмица ми е пълна. А истинската причина е, че аз не искам, примерно, да отида да пия кафе с Димо. При радикалната честност се казва, Димо, не искам с тебе да отида да пия кафе. Това я съжалявам. Това представлява това движение, радикална честност. Нали? Или някой идва и ти казва, как ми стои ризата. Ужасно ти стои. Или пък харесва ли ти подаръка, който ти подарих? Не ми харесва този подарък. Нали? Това беше просто така случайно ми попадна. Сега покрай рождения ден на нашата дъщеря Мими Джи, Мария Вирджиния се казва, на Теди се падна едно колело от Нивея. Попълнила там някакви анкети и печели. Тя случвало се и друг път да печели. И Теди вика ми, добре, Мими Джи имаше нужда от колело, ще го подарим на нея и тя ще се радва. Тъкмо с един куршум, 2 заека, няма да купуваме подарък. И Мими Джи беше съгласна, защото видяхме на снимката колелото, едно бяло хубаво колело, страхотно. Когато дойде обаче се оказа, че е бяло, синьо, сини надписи Нивея. Махнахме ги, разбира се, те бяха лепенки, махнахме ги, но ни хареса. Ни хареса и каза, не, това колело не ми харесва. И аз се радвам, че тя го каза, не ми хареса. Има случаи, в които
Тази радикална честност е много, много точна, защото представете си, ако беше от любезност казала, страхотно е и години наред кара това колело без да й харесва. Радикалната честност е казваш това, което мислиш, това, което виждаш, това, което чуваш. Сега започнах да чета книгите, успях само някои глави да прочета, но чух почти всички лекции, които можах да намеря в интернет. Много неща ми харесват от концепцията за радикалната честност. Има някои неща, към които имам резерви. Едно от тях е, че основната цел на радикалната честност е да се освободим от напрежението при лъжата. Според автора Бред Блънтън, това е основната цел. И още нещо има. Те издигат честността като абсолютна добродетел. Като останалите ценности, човешки и християнски, не са чак толкова важни. Примерно сексуалната вярност. Не, ти можеш да изневеряваш, после да кажеш, изневерих ти. Не съжалявам. Защото ако не си съжалявал, трябва да си честен и да кажеш, не съжалявам. Нали? Радикалната честност е издигната малко в култ като панацея за всичко. Живота не е изграден само от това. Но това е едно от нещата, които и имаше още някои неща, които така на пръв поглед ми правят впечатление, но мисля, че има много ценни неща, които могат да бъдат научени, да бъдат взети. Блънтън казва, че има 3 нива на казване на истината и сега ще минем през тези 3 нива, за да видим какво означава да говориш истината. Първо, да говориш истината означава да говориш истината по отношение на фактите. Фактите, които си видял и разбрал. Разбира се, много е лесно да се манипулира с факти, защото можеш да кажеш част от фактите и друга част да премълчиш. Можеш да кажеш фактите и да наблегнеш на някои от тях, други да пренебрегнеш. Нали? И пак да създадеш лъжливо чувство или лъжливо разбиране. Но да представиш обективно и точно фактите означава това, да ги представиш такива, каквито ти си ги видял и разбрал. Добрата журналистика прави точно това. И първото ниво на говорене на истината е да не прикриеш онези факти, които са важни за другия. Разказвам ти какво се е случило, пропускам обаче нещо, което би ти наранило и по-късно ти го научаваш и разбираш, че съм излъгал. По-добре да разкажа какво се е случило, причините, поради които се е случило и по този начин да кажа истината. Има, разбира се, факти, които съзнателно прикриваме от родители, приятели, факти, които касаят нас, нашето здраве, нашето семейство и не мисля, че това е лъжа, нали? Не е необходимо да бъдем как да кажа, разголени пред хората. Има неща, които касаят нас и не е необходимо да ги излагаме. Второ ниво на истината. Мисли, преценки и чувства. Какво мисля, какви са моите преценки, какво чувствам. И тук идват най-трудните ситуации. Какво мислиш, как се представих, питате някой. И ти знаеш, че той не се е представил добре, но не искаш да го нараниш. Какво означава в една такава ситуация да говориш истината? Сложно е. Не мога да дам рецепта, но знам, че има случаи, в които човек има нужда да чуе истината и в същото време да бъде насърчен. И ако можем да съчетаем тези две неща, да дадем така подкрепа на другия и да му кажем от какво има нужда, за да се подготви по-добре, е най-добре. Или как изглеждам с тази дреха, или останалите неща, които споменахме. Харесва ли ти подаръка, който ти дадох? Тук по отношение на разкриването на мислите и чувствата, отново и преценката не е необходимо да разкриваме всичко, което си мислим за другите. Но трябва да преценим кога ще бъдем от полза за другия и кога прикриването на това, което мислим, би го ощетило. Ако човекът ни пита какво мислим за нещо, което той е предприел, и ние не кажем наистина какво мислим, не кажем, че мислим, че ако той продължи, ще се провали, и той наистина се провали, тогава едно такова прикриване на нашата преценка би било от вреда
за него. Ако му кажем, може да ни се разсърди, но може да се замисли. И може да намерим начин. Автора казва, че ще се сърди първите 15 минути, реакцията му ще бъде след това, ще започне да мисли малко по-трезво. И третото ниво на говорене на истината е говорене на истината за себе си. Какъв си ти в действителност? Не какъв претендираш, че си, не какъв смятат хората, че си, а какъв си в действителност. Да говориш за своите слабости, провали, егоизъм, алчност, грехове и така нататък, и така нататък. При радикалната честност, това е другото нещо, което мен лично, аз имам резерви и ме притеснява, хората са душевни ексхибиционисти. Те не се притесняват да говорят за всичките си провали, грехове и така нататък на хората и изпитват удоволствие, даже някаква тръпка от това. Аз не смятам, че това трябва да е така и че необходимо да бъдеш честен по такъв начин. Но смятам, че е необходимо човек да има някого до себе си, пред когото да може да каже всичко, което го притеснява и всичко, с което се бори. Това може да бъде неговия приятел, съпруг, съпруга, може да бъде психолога му, ако трябва, пастор, някой, да може да се обърне към Бог, да изповяда греховете си. В християнството има изповедта на греховете, за да може да разкрие наистина цялата си душа. И ако можем да го правим с някой близък човек до нас, тогава лъжите, които са се натрупали, защото понякога има и такива неща в живота ни, няма да ни създават това голямо напрежение. Ще можем да се освободим от него. Това са трите нива на казване на истината. Първо, казване на фактите, това се случи. Второ, казване на нашите мисли, преценки и чувства. Така се чувствам, така мисля за тебе, така оценявам твоята ситуация. И трето, казване на истината за нас самите. Тук, разбира се, идва мястото и за белите лъжи. Какво мислим за белите лъжи? Аз само ще спомена, че има някои случаи в Библията, които са доста сложни казуси, при които имаме явни лъжи и въпреки това хората, които ги произнасят, са положителни герои. Нямаме време сега да разказвам целите истории, но преди да се роди Моисей, по време на неговото раждане, фараон избива всички момчета, които се раждат. И казва на две акушерки баби, всички мъжки деца, които се раждат, да бъдат хвърлени в Нил. Бабите обаче не го правят, прикриват мъжките деца, спасяват ги и после, когато фараон пита как става така, че продължават да се раждат мъжки деца, и тя казва, те еврейките са много бързи и докато ние отидем, те раждат. И те лъжат, явно лъжат. Обаче се казва, и Бог благослови домовете на тези две баби и, т.е. били са здрави, богати и така нататък. Ето една явна лъжа. Да, обаче Бог не казва, вие лъжите, Бог ги благославя. Има един друг случай, когато евреите влизат в Ханаан, една блудница, една проститутка прикрива двама от съгледвачите, двамата съгледвачи, които отиват да видят, и лъже собствените си сънародници, войниците, които идват, че са избягали в обратна посока и после ги пуска да си отидат. И тя отново е всъщност една от прародителките на Исус Христос в Библията. Какво да кажем за тези лъжи? Две неща. Първо, трудно ми е да ги обясня. Мога да ги обясня с йерархия на ценностите и много сложна морална дилема. Йерархия на ценностите означава, когато две ценности влязат в конфликт, едната е по-значима. В случая да запазиш живота на някого е много по-важно, отколкото да излъжеш. Не казвам, че това трябва да бъде правило в живота ни, но в такива ситуации явно това е по-доброто да направиш. Така че е много сложна морална дилема и ти трябва да я решиш според твоята съвест, като прецениш коя е по-голямата и по-малката щета. Това е едното. И второто нещо, което искам да кажа, не трябва да приравняваме такива сложни морални дилеми с ежедневието, в което сме пред избора дали да излъжем и да спечеля работното място или да кажа истината и да го загубя, защото нямат нищо общо такива сложни морални дилеми с нашите
житейски дилеми. Но разбира се, това са само мои разсъждения върху лъжата и честността. Искам да кажа, че честността и изповядването на лъжата, на греха освобождава. Страшно много освобождава. Когато преди 20 и няколко години започнах да чета Библията, един мой приятел, Гого, ми прочете за първи път един псалм, 32 псалм от Библията. И в него аз бях силно впечатлен от това, което се случва в душата на човека, който живее с лъжа и измама. И тогава, какво се случва тогава, когато той изповяда лъжата си? Във втория стих се казва: блажен онзи човек, на когото Господ блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие и в чийто дух няма измама. В чийто дух няма измама. Ако в сърцето няма измама, какво се случва? Блажен си. Третия стих обаче казва какво се случва тогава, когато човек лъже. Когато мълчах, Давид е писал този псалм и той лъже, убива. Тук е една история от неговия живот, най-ниското падение на Давид. Когато мълчах, увихтяха костите ми от охкането ми всеки ден. Понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен, влагата ми се превърне в лятна суша. Ето това се случва в живота на Давид. Смърт. Не само духовна смърт, ами физическа смърт. Той страда физически, агонизира физически, за това, че лъже, че прикрива лъжата си. И в 5 стих се казва: признах греха си пред тебе, беззаконието си не скрих. Казах, ще изповядам на Господа престъплението си. Бог му прощава греха и от тук нататък нещата се променят. Той казва: викайте, веселете се в края на този псалм. Радвайте се, вие, които сте с право сърце. Когато сърцето ти е право, ти си свободен и улекнал ти, няма нещо, което ти тежи. Исус Христос казва: ще познаете истината, истината ще ви освободи. Истината наистина разчупва окови, освобождава. И това, което искам да си пожелая е точно това, да бъдем по-свободни личности, обичащи, говорещи и живеещи истината. Благодаря ви за доверието и вниманието.